Creativity Cocktail представя художничката Елитса Пелева. Започна да рисувам от ранна детска възраст. Впечатлих се, тъй като в моето семейство имало също така художници и моята майка е рисувала като ученичка и това ме подтикна да се занимавам като цяло с рисуване. Природата, цветята, котки, животни, пътешествия. Обичам много да пътувам. Екзотични страни. Наскоро даже ходих и в Испания, в Италия, в прочутия град Флоренция. Фреските, например, на една от най-големите катедрали в Флоренция, Санта Мария дел Фиоре, те ме така вдъхновяват и впечатляват. И прочутата катедрала Санта Кроче, където е погребан италианския учен и физик Галилео Галилей. Послание за мир, послание за любов и послание за свобода. Че свободата ще струши всички вериги, окови и нови догми и ще покаже на хората, че не е нужно да се затваряме в собствените си калпаци, а да се освободим и да се отърсим от всичко и да приемем новото с отворени обяти и широко сърце. Да работим с екипа на Creativity Cocktail, привлечаме факта, че първо се събираме хора, които се познаваме, някои от тях, а другите първо се срещаме и се запознаваме. И тъй като една нова и различна иновативна възможност да може човек да изрази себе си, но и в същото време да бъде част от една общност, нали, от един екип, където има фотографи, художници, писатели, където изкуството няма граници, където всички, които творят и са творчески натури, могат да изразят себе си. Нали, едни се изразяват с стихове, други с фотографии, трети с рисуване, четвърти дори с пеене, има и музиканти в екипа, които свирят много хубаво и на пиано, и на цигулка, и е много интересно.